И здравейте, приятели, днес сме ние и днес продължаваме поредицата да опитваме странни американски сладки, които сме намерили в интернет. Да, в миналото видео не ви казахме, че това е част 1, ще имаме част 2 и част 3. Да, днес сме взели да опитаме ето тези такис. Ето тези. Също така и ето те някакви солети. Аз буквално никога не съм ги опитвал. Аз съм ги опитвала тези в училище. Солетите? Да, не за мен са много лути. И да, хора, вижте, ако нещо ни стане много люто, те ще пием. Чакай, дай ти отвори, че не можеш. Ако знаете, мъничкото е моето, а голямото е негово. Да, наберя тумбичката. Защото на мен това твърде много ми хареса, а не това. Това хихо? Да, дай да опитам моето. Това хихо е много хубаво, хайде. Това е яко много вкусно. И да, хора, сега не пожелайте късмет за тези такис. Вижте, искам някакви цветове. Ами, да. Ох, да направя оживен. О, помниш ли? Добре, вземам. Пробваше буквално като тези солети. Хора, вижте. Много ли е? Не. Много ли е лето? Много ли е лето? Ето много бързо. Хора, това е много люто. Хората, тук ми... Много ми пари. Добъркай се. Да, хора. Вече малко се поправи, обаче това беше много люто. Аз така няма да го питам. Още тук ми люти. Не е някакво много люто, ами то просто почва тук да ти пари малко. Съвсем лекичко го гризни. Това е моето. Някое друго. Това. Не, само мъничко се гризни. Не бе, гризни мъничко. Абе, гризни мъничко, бе, човек. Гризни малко, бе. Просто гризни малко, нали имаш сок? Да, бе. Да, ти гризна. Стойката ми. Да, хора. Не знам как ще го издам това всичкото. Аз ще го издам, бе. Аз ще гризна още малко. Не. Ох, чакай, Вера, я пак обърни камерата. Да, хора. Това е моето. Не го остави тук на стойката е. Гледай сега тук нацапа всичко с... Седне е твой. Това е много люто. Но тук си мислихме, че това... Няма го усетим, по то... Между другото вчера... Добре, сега е време за... Между другото вчера не успяхме да снимаме това видео, но вчера отварихме едни яйца. Да, хора, и на мене ми се падна едно попи от тези. На него му се... Да, хора, а на мен... Вижте какво ми се падна. На мен се паднаха ето тези фигурки от вчерашния анбоксинг.